Bugün diyetisyen görüşmemizi de yaptık galiba. Nasıl geçti? Diyetle ilgili listeleri anlayabildik mi? Как ми на с диетложката, това, което даде тя като списък, успя ли да разбереш, има ли нещо, което е трудно за теб? Ами честно казано, преди операцията, ако бях видял диетата, може би малко щях да се оплаша. Но след това, в момента дори мисля, че ще ми е трудно и да я спазвам. Aslında Melihat öncesinde diyeti görseydim belki vazgeçerdim yani çünkü miktar açısından. Tabii ki şu anda orada verilen miktarlar bile fazla gelebileceğini düşünüyorum. Mide küçük olduğu için artık çok az miktarda yiyerek doyacağız. Već понеже стомаха е доста по-малък, с доста по-малко храна ще се наяждаш. Ama kurallara uymak önemli. Burada önemli olan ameliyattan sonra kilo vermek kolay, zor olan verdiğimiz kiloları geri almamak. Ameliyatta bu doğru beslenme alışkanlıklarını edinme konusunda bize çok yardımcı. Операцията да отслабва се, но е много важно да го задържим. Тоест, успеха, който ще получим, резултат, който ще го получим, е важно да го задържим. И затова казваме, че е изключително важно да спазваме и препоръките. Поизден, бенин бютюн асталара тавсием, амелиаттан сонра диетисенлерин, диетисенлеримизин бедерледие кураллара уялым. Her şeyi iyice çiğneyerek ve yavaş yavaş tüketelim, öğün sayılarını arttırmayalım. Това, което аз казвам на моите пациенти относно диетата и съответно препоръките на диетоложката е да спазваме абсолютно правилата, които са описани, броя и хранения, които са описани, без да увеличаваме съответно количеството и без да нарушаваме това, което е дадено като храна за това. Да. Репортаж ще ни тега, ти ще кръдърс. Искаме и да ти благодарим за това интервю и за споделението. Аз много искам да благодаря на вас всички. Ben de ekibim adına sana teşekkür ederim. Umarım daha sağlıklı günlerde, daha mutlu günlerde tekrar bir araya geliriz. Teşekkür ederim. Благодаря от името и на моя екип и от своя име. И се надявам в нататък в по-хубави дни. Поздрав с вами. Много поздрави. До свидания. Чао. Чао.